И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Зандарек Попроц. И днес ще направя една рекламка на ето този. Чакайте. Ето на този пич NotPlease BG. Ще има линк в описанието на канала му. Абонирайте се, има интересни клипове. Абонирайте се за него, защото той... Да, абонирайте се за него. Нищо повече не искам. Сега направете му по някой лайкче на клиповете. Защото той е снимал с Craftardaz BG, който също е един ютубър, който снима хубави клипове. Той е снимал с него и ще е добре да се абонирате за NotPlease. И ако искате даже и Craftardaz, ако не сте абонирани за него. И така. Добре, няма какво повече да кажа. Третия епизод на Ground of Survival ще бъде сниман сигурно утре, защото днес нещо не ми се снимаше. Поиграх малко CS, което ме разведрява. И добре, надявам се да се абонирате за този пич. Ето NotPlease BG. И добре, надявам се да съм ви помогнал с нещо. И най-вече съм помогнал на NotPlease, ако той гледа това. И добре, хайде, чао!